през лятото на миналата година се случиха неща, които поне в медиите бяха представени като едва ли не народна революция, по подобие на такива в други държави, за смяна на диктатора, диктатора Диас Канело в случая, или социализма като цяло. Ами, за съжаление, такъв тип сценарий за провеждане на подобна революция, ако може да наречем така, в Куба, не са никак нови. И всъщност това, което българското общество не знае, е, че през... Сега няма да мога да си спомня точната година, но мисля, че беше 2009 година. BBC направи едно голямо проучване с разкритие за това, че всъщност ЦРУ е в този период е подготвяло точно такава революция, която да бъде проведена чрез една система на мобилните телефони, които тогава тепърва бяха разрешени в Куба, чрез SMS-и. Много интересно, защото те тогава нямаха интернет. За огромно съжаление, Куба и в момента все още няма интернет, понеже заради ембаргото не могат да намерят откъде да прокарат достатъчно мощни оптични кабели, за да захранят острова. Тоест интернет имат, ама е слаб. И всъщност ситуацията тогава много бързо затихна. Всъщност тогава така администрацията на Барак Обама успя да покрие всичко, което имаше като такива процеси. И като че ли това разследване на BBC, то не беше отречено между другото, но бързо така беше забравено. И сега това, което видяхме, беше абсолютно същото. За съжаление, видяхме абсолютно аналогичната схема, както и в много други такива протести на ни организации, които се оказа, че са силно финансирани отвън. На организации, които много бързо успяха да съберат около себе си медийното внимание, да успеят да достигнат до световните медии. И всъщност картината много бързо се изкриви, за съжаление, защото всичките протести, които те проведоха, бяха отразявани изключително активно, а всъщност от обратната страна на хората, поддръжници на управлението на Диас Канел, всъщност на масата от кубинците, които се събираха, за да излезат на така контрамитинги, това нещо не беше показвано. И всъщност, когато един човек просто се опита да направи сравнението, гледайки картините и снимките от тия две неща, може много бързо да си изгради представа за реалната подкрепа за обществените процеси. Куба е в много тежко положение, за съжаление, поради натиска, идващ от Съединените щати, поради факта, че президентът Доналд Тръмп тотално промени политиката, която беше започнал Барак Обама. Всъщност Барак Обама може би щеше да доведе с това, което правеше, до реални промени на острова, защото той беше склонен за реално сътрудничество с кубинските власти и явно беше до голяма степен склонен да ги остави те да направят своя преход в посоката, в която искат, без да ги насочва и без да ги кара да направят тотална реставрация. Тоест, можеше да се очаква, че щеше да се стигне до една демократизация на управлението в Куба. Не, че сега то не е демократично. То до голяма степен има подкрепата на масата от населението. И това е важното да се осъзнава. Наистина, ние реално, гледайки отвън, виждаме процесите на цензура и на други такива непопулярни мерки, които са прилагани. Виждаме недостига на стоки. Обаче можем ли да си обясним защо това нещо го има там? Можем ли да си обясним как една страна живее напълно изолирана в продължение на толкова десетки години? Как една икономика е в състояние да се справя, когато всички съюзници на Съединените щати, включително и европейските държави, абсолютно, така да кажа, без критично следват позицията, която им е зададена. Напълно е ясно, че ще се стигне до такъв тип, в един момент, до такъв тип изкривявания в общественото развитие.
но се надявам, че те са преодолими. И това, което виждаме през последните десетилетия в Куба, доказват, че страната започва да се променя и се променя определено към по-добро. Аз се надявам, че те ще успеят да запазят социалния облик на държавата си, ще успеят да запазят изключително качественото си здравеопазване, изключително достъпното си образование за всички. Те са реално един от примерите за целия регион. Куба е с по-добро здравеопазване, отколкото Съединените щати и Канада.